Чувствали ли сте някога, че няколко момента или взаимодействия имат силата напълно да променят как се чувствате? Това не е случайност. Това е правилото 80 на 20, но не така, както сте го чували досега. Днес ще разгледаме как 20% от вашите действия контролират 80% от емоциите ви. Това е ключът към разбирането защо се чувствате по определен начин и как можете да го промените. Замислете се. От всичките неща, които правите през деня, само малка част наистина влияе на емоционалното ви състояние. Дали е разговор с токсичен човек или начинът, по който говорите със себе си, тези малки действия носят най-голямата емоционална тежест. Но защо се случва това? Мозъкът ви е устроен да реагира по-силно на конкретни тригери. Тези емоционални, горещи точки, като конфликти, отхвърляне или провал, могат да заемат 80% от вашата умствена енергия, въпреки че представляват само малка част от деня ви. Но ето тайната. Ако успеете да идентифицирате тези 20% от действията или взаимодействието, което ви влиява негативно, можете да започнете да ги контролирате. Ще имате силата да промените как се чувствате, като промените върху какво се фокусирате. Помислете за отношенията си. Има ли един или двама души, които постоянно ви натоварват? Това са вашите 20%. Има ли навик, като свръхмислене, който доминира в емоционалния ви свят? Ето го отново. Като разпознаете тези модели, можете да намалите негативното влияние и да усилите позитивното. Ще видите как малки промени, като поставяне на граници или промяна на вътрешния ви диалог, могат да доведат до големи емоционални резултати. Правилото 80 на 20 не е само за продуктивност, то е за емоционален контрол. Като се фокусирате върху малкото действия, които влияят на чувствата ви, можете да започнете да контролирате емоционалното си благополучие. И така, какви са вашите 20%? Идентифицирайте ги, вземете мерки и вижте как 80% от емоциите ви се променят към по-добро. Ако това ви помогна да разберете по-добре емоциите си, натиснете бутона «Харесвам», абонирайте се за повече прозрения и споделете това видео с някой, който има нужда да го чуе. Запомнете, не става дума за това да контролирате всичко, а само 20%, които имат най-голямо значение.